Запалени геймъри се стекоха от цялата страна, за да премерят сили в турнира по електронни игри Ruin Game 2015. Маняците играха близо 48 часа. Пенко Янчев е сред най-големите почитатели на електронните спортове. Страстта му го доведе до финала. Как се става победител? Трябва да имаш самочувствие, трябва да си добър, трябва да си вярваш на глупостите. Отборът на Пенко е от петима души. Понякога между геймърите зреят конфликти, те обаче играят и побеждават заедно. Електронните спортове развиват рефлексите и ума. Каква е целта на организаторите от клуб по електронни спортове и Русенския университет? Целта беше да съберем геймъри на едно място, да раздвижим малко тази сцена, защото в чужбина се правят страшно много неща. Тук е малко по-ограничено. И искам да покажем, че да играеш не е само да хвърляш мишки и да се ядосваш, а наистина нещо, което може дори да ти е за свободното време. Атанас се зарича събитието да става по-мащабно и да събира все повече маняци от България и чужбина. Плановете на организаторите са големи. Остава да ги осъществят.